На 18 юни на Люси на рождения ден. Всички деца са се събрали. Тук сега клоуна, дали е Руди, не знам, ама всички му викат Руди. Сега ще забавлява децата. Ще играят хоро. Ники, влизай в кръга. Влизай, а другите всичките се хванете за ръчичка. Оха, всякаква игра ще направи. Значи, какъв подарък искаш да ти подари, Ники? Той ми подари вече. Чакай. Добре, мълча. Кажи. Самолет. Ники, значи да знаеш. Ти си самолета, който ще подарим на Люската. И с дистанционно. Да. Добре. И сега. Ти си робот и искаш да излезеш от кръга, а ние сме чувала с подаръци. Ти искаш да излезеш от кръга, но ние няма по никакъв начин да го пускаме. Чухте ли? Да, няма да го пускаме, за да има Люската подарък самолет. Чухте ли? Добре. После ти. Не го чакай.